до 10 години в България ще има серийно производство на автомобили, които ще ползват изцяло водородно гориво. Това е прогнозата на наши учени, които работят в налагане на водорода като енергийна технология на бъдещето. Водородът вече се налага в Съединените щати и в някои европейски страни. В Германия, например, отделни автомобили и сега се движат с водородно гориво, а до 5 години те ще бъдат пуснати и като серийно производство. В последните години замърсяването на атмосферата и парниковият ефект се оказват все по-голям проблем. Това стимулира учените да търсят алтернативни екогорива и източници на енергия. Сред тях са и водородните технологии, които в Евросъюза бяха определени за водещи и за развитието им през следващите 6 години се отпускат над 6 милиарда евро. Идеята е да се намерят технологии за производство на водород, евтини технологии, които да бъдат конкурентни на съвременните енергийни източници. Това е бъдещето. Получаването на чист водород от възобновяеми енергийни източници и използването на този водород, който се получил директно като гориво за транспорта и обогатяването на газообразни горива с водород. Днес в София се събраха представители на европейски енергийни организации. Учените са единодушни, че пари по европейските програми има достатъчно, но трябва да се работи. Една от първите стъпки е създаване на Балкански център водородни технологии, който ще бъде в София. Пак в столицата ще бъде изградена и първата у нас експериментална газостанция за водородно гориво. А до 2020 година ще имаме и серийно производство на автомобили с такова гориво. 2020 година звучи действително амбициозно на фона на нашата действителност, но може и да съм сбъркал. Поканили сме отново експерт, специално за нашите зрители. Професор Цветков, професор, доктор на техническите науки Цвети Цветков, изпълнителен директор на Българското водородно общество и на Центъра за водородни технологии към Химико-технологичният и металургичен университет. Да. Доста сериозна фирма, така звучи в първия момент. Разбираме, че ще стоим примерно водородна станция. Това изпълнимо ли е в обозримо бъдеще? Ще правим автомобилите. Ние не произвеждаме в момента дори автомобилите на ОТО с този двигател водородни. Така е наистина. Ние малко сме изостанали наистина от европейските програми, които са съставени от Европейската водородна асоциация. Не случайно в седмицата на водорода в България, знаете, че 2011 година е годината на химията, обявено от ООН. Ние направихме това мероприятие с цел точно такава да популяризираме националната програма, която докладвахме края на миналата година на премиера на страната. Тя се казва водородни технологии, водородна икономика. В нея раздел има и приложението на водородни горивни смеси в транспортни средства. Казвате, популяризираме пред бизнеса? Пред бизнеса, да. И на това разчитаме. Затова поканихме и гости от чужбина, ръководителите на енергийните структури, президента на Европейския консорциум за водородни технологии, членове, директори от Комисарията за атомна енергия на Франция. Знаете, те ръководят всъщност атомната енергетика на Франция. Нашата атомна централа също е най-голямият производител на водород в България. Нашата атомна централа може да храни. Да, имаме ресурс да захраним една газостанция. Утре чуждата делегация ще приеме и кмета на София, госпожа Фандъкова. Ще помислиме къде да бъде тази газостанция. Световното изложение по водородни технологии и Конгреса по водородни технологии. Ние имаме вече договорка с канадска компания да изгради първата газостанция в България. Само за момент, като казвате къде да поместите станцията, пожароопасно ли е? Тя е и пожаро, и взривоопасно, но щом има в 40 газостанции в Италия, вече над 100 в Скандинавския полуостров. Значи има и техническо решение. Да, има технически решения за всичко. Скандинавския полуостров са си направили един газопровод на водород. От фьордите горе произвеждат водород и чак до Копенхаген и си зареждат газостанции. Да повярваме ли в зелените технологии? Някои твърдят, че това ще бъде двигателя на бъдещия възход. Естествено, Европейския съюз ги определи за енергийна технология на бъдещето и в 2008 година ги финансира реално с над 6 милиарда
евро и от България зависи, от тези хора, които сега сме поканили на гости на Българското водородно общество, ще зависи финансирането общо на България и всичките ни национални направления, които са във всички сфери. Знаете, че високите технологии, така и водородните, първо влизат в сферата на отбраната и сигурността, след което в енергетиката, в бита, в околна среда, в транспорт. 2 години, мисля, професор Панайотов, който беше и евродепутат, демонстрира елемент от двигател водороден и то тук в телевизията. Да, така е. Професор Владко Панайотов е член на научния съвет на Българско водородно общество. Днеска също беше в залата, даже се изказа. Нормално. И така, че той следи този процес в Европейската комисия. Ще има и интердисциплинарна комисия към Европейския парламент, която специално ще се занимава с тези въпроси, защото това е бъдещето. И от личен интерес, позволете ми един въпрос. Какво е водородна къща? Така наречената водородна къща или зелена водородна къща, това е къщата, която е независима от енергийната система на съответната страна, напълно 100% от възобновяеми източници и съхранение във водород продължава. Благодаря, че отговорихте на нашите въпроси.